Хвани се средата ръка тук. Не горе, а тук. Тук. Не с тази, а с другата. Не с тази ръка. А, така. Сега. Пусни тази. И сега се хвани. Сега единия крак го мени тук. Дръж се. Дръж се. Сега другата ръка. А, така. Точно така. Разбра ли сега? Първо едната ръка. Едната ръка. Чакай, трудно ви е, по-лесно ви е става. Не тази. Другата. Така. Сега другата. Така. Разбра ли? Хайде да видя сега. Внимателно и не бързай. Не бързай. Бавно, не бързай. Казах да не бързаш. Не бързай. Премервай си движенията и не бързай. Първо едната ръка. Единия крак. Сега другата ръка. Разбра ли сега? Айде. Сега единия крак. Айде. Ти гледай там в краката си, не мен. Ръката едната. Първо крака. Чакай. Дръж се, дръж. Дигни. Стъпи. Дай крака тук. Ами видя ли какво направи сега? Айде. Сама. Ръката. Крака. Другата ръка. А, така. Внимателно. Първо крака. Спокойно и внимателно. Готово. Хайде. Давай. Нищо, то няма страшно въжето. Давай. Браво.